Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Вижте какво сме ви подготвили днес. Днес в предаването ще видите въпроси в парка, ранно детско развитие. Разговор с Симона Карайванова и Теодора Арменкова от Златна панделка. Дневен център за рехабилитация и обучение на деца, лекуващи се от рак. Наука за здраве, живот с хемофилия, интервю с хематолога доктор Атанас Банчев. Мама и татко питат, а експертът по ранно детско развитие доктор Гергана Маркова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Намираме се в УМБАЛ Царица Йоана Исул в Център за социална рехабилитация и интеграция Златна панделка. При мен са Симона Карайванова, управител, и Теодора Арменкова, социален работник. Здравейте, дами, как сте? Здравейте. Радвам се да ви видя така усмихнати, въпреки че на мен ми беше така притеснено за това интервю, дали няма да се разрева на някой въпрос или нещо такова, но вие сте изключително позитивни. Не можем, предполагам, няма как да ви заснемем в момента чорапите, но сте с различни шарени чорапи, но право много, много ви се радвам. Разкажете ми, как се събрахте двете, какво ви събра и какво правите днес вие тук? Ние се срещнахме в болницата. Моята дъщеря е лекувана от остра лимфобластна левкемия през 2006 година, вече далечна. Там се събрахме няколко майки, които имахме определени нужди, усещаше се определена липса на неща, които са необходими в подкрепата на децата и родителите. И две години по-късно, след приключването на лечението на дъщеря ми, ние създадохме сдружението, като основната ни цел е да подкрепяме и да подпомагаме по всякакъв начин адекватното лечение на децата и последващата възможност на тях да се социализират и да са обратно в живота. С Теди също се срещнахме в клиниката. Тя тогава беше болничен учител към болничното училище. Изключително слънчева и с много любов обучаваше децата. Беше учителка на дъщеря ми, тъй като болестта ни срещна на прага на първи клас. И така създадохме едно незаменимо приятелство, което продължава и до ден днешен. А вие как попаднахте тук? Аз, след като завърших начална и предучилищна педагогика, тръгнах да си търся работа и обикновено свободните места се обявяват в инспектората по образование. Там имаше свободно място в тогавашното болнично училище. И така попаднах. Свободното място беше в детската онкохематология и в детската психиатрия. И всъщност беше любов от пръв поглед. Нали? Не отидах. Ви беше трудно точно покрай тези дечица? Ами, аз много бях много притеснена, разбира се, за първи път, като дойдох тук, посрещнаха ме, има клиничен психолог, те ме посрещнаха, колегите, другите от болничното училище, аз бях на 21 години. И обаче, когато влезеш, всъщност, аз мисля, че това е от тези неща, които разбираш дали можеш да ги правиш много бързо. И определено го познах, че това е моето. И когато влизаш пред децата, общо взето не се занимаваш със себе си, със своите емоции, защото имаш друга работа и това, че децата са болни, наистина тежко болни, минават през много трудности от една страна, но от друга страна си свидетел на това как живота побеждава. И е изключително вълнуващо и удовлетворяващо. Това е страхотно. На 15 февруари, ето аз съм си написала, на 15 февруари 2013 година отваря врати първият и единствен в България Център за информиране, консултиране, подкрепа и работа с деца с онкохематологични заболявания Златна панделка. Разкажете ми, как се роди идеята за този център и каква е неговата мисия, кауза, защото това при вас е кауза?
Идеята за центъра възникна веднага след създаването на сдружението. Бяхме открили вече като родители, минали през болестта и тежките последствия, които носи тя в емоционален и социален аспект. Бяхме стигнали до извода, че е необходимо да има място, кътче в болницата, където децата да бъдат щастливи и да имат правото на игра. Това, което е изконното право на дечицата. През 2013 година с подкрепата на район Оборище, подкрепата на госпожа Фандъкова, ние получихме тези помещения, които Столичен общински съвет гласува да ни се дадат напълно безвъзмездно. И така, с помощта на дарители, ние успяхме да ги ремонтираме и да открием тържествено центъра всъщност 3 години след създаването на сдружението. Официално беше открит на 15 февруари. Изключително трудно ни беше в началото. Разбира се, и ние се учехме в годините. Все пак имахме опита от това, което сме преживели. Експертизата от опит не е за пренебрегване, но имахме нужда да натрупаме много други компетенции, за да бъдем полезни на родителите, които минават по пътя след това. Дълги години, абсолютно всички, без един администратор, работехме напълно доброволно. През 2017 година получихме делегирана държавна издръжка и от тогава центъра е Център за социална рехабилитация и интеграция. И ние имаме възможност, благодарение на тази издръжка, да работим спокойно и да се отдадем на това, което наистина искаме и смятаме, че е полезно за децата и родителите. Разкажете ми, през какво минава едно семейство? От поставянето на диагнозата, какво се случва? Първо искам да кажа, това не съм знаела преди да се разболее детето ми и никой не е длъжен да го знае, че онкологичните заболявания при децата възникват внезапно и протичат изключително остро. Просто ти един ден се събуждаш и детето ти е болно.